вземаш с тази чиста дъжка, да, пак друга тежка. Не, пак вземаш задолу, Да, пак вземаш. Измиеш тази ръка и с малко вода намокреш устните и измиваш долу водата. И вече се пречистила да влезеш в храма. Те всички будистки храма и трябва да са пречистили. Те са пречистили, които има желание. А пък ви за пушака нали ви казали? Не. Пушака е смята, нали, че опака от богинята и е за благополучие, успех, здраве. А те тук си го палят, тук ги палят и така после си... Къпите в Индия всъщност това нещо много практикуват с пушака. Там го няма. Косата и точно. така и подреките. Ами аз между тотално тук съм виждал. Кое? Това? Да, тая процедура. Значи храмовете тая ще видите навсякъде общо. Там съм виждал точно това нещо от Гая. Това нещо обаче нямаше огън. Точно така, нали, голям, даже беше по-голямо.